Здравейте, приятели, и добре дошли отново в моя канал. Днес е един много вълнуващ ден за мен. Снощ цял вечер не съм спала. Просто много се вълнувам. Днешния ден е свързан с моята татуировка. Ще видите целият процес на правене. Разбира се, ако може да снимам там в студиото. Ще се правя при Пепа Лалич, тук в Черпан, в тя има студио тук. Сега ще влеза да се окъпя, ще ям и от 2:30 ми е часът. След това ще видите реакцията на моето гадже, моето семейство. Просто, който мога да питам за реакция, ще ви я показвам. Особено на баба и дядо реакциите ще са велики, защото те не знаят за татуировка, че ще си правят и са много против. Но го правя заради вас, за да може да се забавлявате и да ви бъде интересно.
Здравейте, приятели! Ето е моята татуировка готова. В момента не знам как да се извърта ръката. Много ми хареса, много благодаря на PayPal Ali, че беше изключително внимателно, много ми беше приятно, въобще не ме боляма въобще. В момента гаджето ще дойде да ме види, защото ръката ми кърви и няма да мога да изляза, но ще дойде да ме види и точно сега ще видим неговата реакция. Ге, кояка! Мале! Но яка бе? Да. Айде! Оле, чепик! Оле, ми! Това не се развали сяло! Ги е ужас, боли ли това? Не, сега малко да, ама... Оле! Сега! А ти готов ли си? Да. Чакай, Перко. Какво ще кажеш, Дани? Че не е лош. Честа работа, ма. Знай, честито. Мерси. Още една показ. Да. Тати. Виж. Тати. Ти вашка била на рожден ден, да видяла и... Не, да... просто го качих във Фейсбука. Добре, дай да ви го скачим. Мина снимка. Е, дай да ви. По-добре, направих татуировка, но мама не знае за това. Виждаш ли са, на лъжата краката, на лъжата краката, чула ли си, ще са къси. Че, така или иначе, се разбира. Видя ли са? Дай да ви да. Сега качих във Фейсбук. И ми майка ще няма да види, като във Фейсбук. Не, аз съм я блокирала. Къде ходи да това да съм там? Ми, в Пловдив. Е, как няма да знае майка си тогава? Ми, добре, в Черпан си я направих. Ето лъжата така. Ма що лъжиш като циганка, ма? Дай да го видя. Кой е това? Кой мандала. Какво значи това? Ими мандала. Такива рисувах в болницата. Мандали. И бати ти знае ли за това? Само бати знае и вече ти знае. Сега трябва да кажа на мама. Еми колко лева дали? М? Кой, колко лева дали? 50. Кой ти дали пари? Маски събрах. Ама ти разбрали, че на лъжата краката са къси? И да криеш, видя ли какво става? Ма как можеш да вършиш такива работи? Не ли рано? Не. Не? Айде бъде сега, трябва да казваш на мен. Няма да я казвам. Как така няма? Как така няма? Ти как може? Ти с майка си ляга, с майка си ставаш, майка ти беше до тебе непрекъснато и да криеш. Добре, ще я кажа. Тръгвай. Никога така не съм правила с моята майка. За 19 годишна завършваш такива работи, да, нещо да имам тайна от моята майка. За 11 клас поне да си ма. Пък имаш и 12 клас да караш ма. И няма нищо. Ох, Дима, що така не слушаш на мене? Що така? И сега готова е тук и за бедрото, и на бедрото. Няма да ти дадем на бедрото да направиш сега. Когато аз завършиш и да те видим, че да приемаш студента да ставаш, тогава си направи на бедрото. Сега, щом криеш, това ще имаш. Ей, побърка са фанни. Нещо да се влезе в казата и са побърка, да ти кажа. По едно време беше така, на пъпа же слага медикос, на пъпа же слага медикос. Дали, нали голям басейн ще се сложим в село, нали ще видиш
на басейна, нали ще види? Призвях тук ще ходи с къската. Та не ма е срам. Ка? Та не ма е срам. Ма ни та е срам, а може ли скрини искам да кажа? Аз чаях да я кажа някога. Не. Не чи, дядо, че те ще бъде чи. Сигурно ли запали когато е се ичи? Ама той тръгне ли си, аз я съм готова, аз я съм това. Това не мога да приема вече, толкова неща се случва, че нищо не приема. Не приема, нищо да го приема. Бачки, ох, кажа ми на мета вечер, ако виж... Черпи за новата татуировка, ли? А, да, мога и герпи за това. Какъв начин направим татуировка? И добре сега толкова си. Нищо. На гръза си, ако иска си това. Задец час си вижу. Ого, дядо. О, дядка. Здравейш. А? Не. Кой цвич? А? Кой цвич? Да, годи вътре. А, не, и това е телефона, ми мал. Що ни са, кажи, що ни са събедачки? Трябва да ти кажа нещо. Кажи, дядо. Ами, направих си татуировка. Кога татуировка? На ръката. Къде бъде? Нова ли е наистина? Кога да правим? Си направила бе за лапите. И помага да се удължи живота. Да ти се удължи. Цяло лято ще се гледа, цяло живота ще се гледа. Да, много лято ще реди се. Той бати се жари, кога да прави? Ами, искам да ви кажа, че той ще прави още една татуировка. Кво? Той ли? Да. Бат? Да. И къде же прави? На ръката. Какво? Татуировка да се прави. Все има мръс на ръка. Кво ще се рок? Да, си вече не мога да приказвам. Колко ли ще са там? Нещо, това е телефона ми. Като гледаш, мога ли са обуви? Ми мен ми харесва. И ми ще му харесва. Също ще му прави кода. Не, не мое ли? Кога го понече от ветри. Ай се ги. Не знам. Преглед си е по-лоши път. Къде же стигне? Как се знае ли? Казах. Казах ли? Сега е казах. Да. Сега казала на Макс. Си направила. Може ли така бизнес? Баща ти няма ли бизнес? Там е. И на него каза? Да. Е, който каза? Еми нещо. Харесаха ли те, че тази би се направи, де заказваш? Не ми няма. Няма. Или който от това, това занима да помахне. Той не може сама на бати и вече може сама, но той ти не може. Не, не може. Не може да самахат. Еми не може, въобще ти трябва. Поле красиво ти бъл. Поле красиво. Да. Кога? Сега ти е красиво, сега ти се изглежда красиво, вътре станеш на 20, на 30 години. Като станеш майка, децата ти, как дали ще харесва? Ми ще имам готи. И който видят с такива работи, се го смятат за по-лек човек. Отдава се на молите, отдава се на другите работи. Не възмам. Но що да си го направил, това да прави? Кара ли? Станалото стана. Може отрежа ръката. Може за мен. Еми да. Айде. Айде, чао. Чао. Думата. Да.